Всички виждаме и свободни места от тази страна и от тази страна още 3 или 4. Правостоящите отзад, чувствайте се свободни и заемане. Искаме вас да плавам с вас, господин министър. Дами и господа, ваше превъзходителство, приятели на Пана Европа, за мен е огромно удоволствие да открием поредното председателство на Европейския съюз, този път поето от Република Латва. Забравих тази сутрин сметка, че това е 16-то поредно председателство на Европейския съюз, което Пан Европейския съюз, заедно с своите верни партньори, организира в София, опитвайки се по този начин да привлече обществен интерес към динамиката на европейските процеси. Нещо, което не винаги е достатъчно атрактивно за широката публика, за медиите, но пък от интереса днес в тази зала виждам, че усилието се струва. Отнес почваме и своеобразно обратно време. 7 председателства от тук нататък, стартиращи с това, до началото на българското председателство на Европейския съюз. Нещо, което за всички нас, като държава член на гражданска държава член на Европейския съюз, би трябвало да бъде особено от ваша приоритет. И по този повод ние сме изключително удовлетворени от това, че българска страна, защото формата, на който правите събитие, разбира се, посланника, представляваш държавата, официален председател, плюс представител на българския кабинет. Много се радвам, че представител на българското правителство днес е точно вице-премиера за европейските въпроси и госпожа Милена Кунева, човек, който винаги има с какво е важно да се включи по темата Европа, Европа в България в случая. Искам преди да дам възможността на нашите гости, посланника господин Хлава, който забележете специално за това събитие, пристигнал от Варшава, за да представите Българската република приоритетите на Латвийско председателство, да кажа, че и да изразя особена признателност към партньорите, които правят възможно това представяне на всяко проект представящ на Европейския съюз. Първо на господин Марко от фондация Конрад Аденауер, който вече в много наброи председателство на Европейския съюз подкрепва усилията на Пан Европа. Благодаря. Второ на госпожа Таня Михайлова, като председател на дипломатически институт към министър на външните работи, която прави се пред част на тази много важна институция на организираната от нас събития. И на трето място, господин Румяна Златев, който представлява представителството на Европейска комисия в София. Благодаря за подкрепата, тя е особено оценена. С тези няколко думи, позволете ми да дам думата на господин посланник Хлава, за да ни представи приоритетите на своята дейност в очакваните 6 месеца председателство на Европейския съюз. Заповядайте, So, working, yes. So, very good morning to all of you. I'd like to start also by saying thanks, expressing my thanks to all the supporters for this event, who helped us a lot to make this event happen. There is some, of course, logistical challenges involved, since I am residing in Warsaw as ambassador of Latvia, but also being accredited to Sofia, Bulgaria. I have the honor to represent my country here, but of course there is a distance between Warsaw and Sofia, so it's a little bit of a stretch, but therefore we value very highly
all the supporters here in Sofia who are helping us to organize all the events related to our residency activities in Sofia. We enjoy really this beautiful venue and this good, nice sunny day outside, but we have to carry on with our business here in the room. So I will start with where the Madame Chairperson left with saying that it is the 16th presidency. I would say that it's a first for Latvia since we joined the European Union. It's in a way somewhat a challenge because Latvia is a small country, so it's a challenge for our land ministries, it's a challenge a little bit for our administration to run things on the European European-wide perspective. But we do our best, and of course we look for the next time, and we will do it even better. But I understand that Bulgaria will have also this experience ahead of it, and we will be ready also to share our associate experience in managing the presidency. Of course, Madam Chairperson, Vice Prime Minister Kudela, I will start with a presentation of Latvian presidency, main points. Well, as introductory remarks, I would like to say that we present ourselves as a responsible, pragmatic, honest broker, and those are the key words for Latvian presidency. It is a hardworking and dynamic presidency. We have to see it in a wider context as a trio presidency. Before was Italy, now is Latvia, and we will be followed by Luxembourg. So, of course, all in all, it's a 6 month period only, but it is marked by many challenges posed for us by the events in the world. Let me name just a few. It's geopolitical and security challenges we are facing, be it inside the European Union, as those tragic and unexpected events in Paris, the terrorist attack in Paris, shows us, or also we have military conflict right on the eastern border of the European Union. We have to cope with that, we have to deal with that. The great challenge is also presented by overall economic situation in the European Union. Despite the outside challenges, we have to perform economically as a union. And what we are witnessing now is that some economies are growing, some are in stagnation still, and there are unacceptably high levels of unemployment. So it's also a responsibility of the presidency to do its best to tackle those issues. And of course, there is always a challenge or an issue of agreeing on things to keep unity of the European Union, of all the member countries, to keep the unified position, those vis-a-vis certain countries and also internally. So now I will go to Latvian presidency priorities. We have a 6 month program that focuses on three priorities. It's competitive Europe, digital Europe, and engaged Europe. You can see it also on the slide. As far as the competitive Europe is concerned, we have set the following tasks. The main issue will be securing the agreement among the member states on the so-called European Fund for Strategic Investment, based upon which
there will be investment plan with 350 billion euros investment projects for next 3 years. This will be establishing this the rules for this investment fund for operational rules procedures will be undoubtedly one of the main activity of during the Latvian presidency. So till the end of the Latvian presidency, until the end of June, this plan must be up and running, and we are going to put all the effort in order to ensure the effective Council's work on the investment plan for Europe. There are already some estimates saying, speculating rather, how many jobs can be generated with this investment plan. Some say even up to 2 million jobs extra Europe-wide could be generated if this investment plan is a success and is implemented properly. And jobs, it's the first thing we need in all of our countries. So, as additional steps, of course, we will be working as a presidency on improving conditions for investments, strengthening the internal market, unfolding the potential digital market, also working on the launching the European Union Energy Union, and also using the full potential for external trade. And that concerns also the transatlantic trade, TTIP, namely. So economic growth is essential internally for our citizens by for providing decent living standard, for supporting European ideals, for supporting the very idea of the European Union. And in the world, real strength of the European Union comes from its economic power. So we have to perform. Externally, this economic performance also serves as an example and attraction for those countries who wish to associate themselves closer with the European Union and with the standards of the European Union. So we are also going to work on strengthening the single market, effectively implementing the European semester and the new Europe 2020 strategy, mainstreaming industrial competitiveness, enhancing employment, and especially what concerns the youth unemployment, tackling this problem and taking steps into that direction of tackling this problem. As well as we will work on continuous rules and legislation, further deepening the economic and monetary union. So the next point is digital Europe. The digital Europe, we have to, in this agenda, we see it as, first of all, as a sector, as a business sector, where we can still expand. And if we look around and if we see what is going on online, how the digital potential is used by other economic powers in the world, what are the main companies for trading, for instance, online, then you will see, you will discover pretty soon that most of those companies are not European, but they are American. So we have a lot of work to do just to catch up and to explore all those possibilities provided by modern technologies. The Latvia, why Latvia chose this digital Europe as one of the elements of the one of the main elements of the Latvian presidency. Well, I can honestly say we have achieved quite a great deal of success as far as the digitalization is concerned. We have a pretty high level of, so to say, digitalization in state administration. What concerns it even goes up to the government levels. When you go to the cabinet of ministers in Latvia, you often see that they don't carry any papers anymore.
but they have it all electronically, computerized data, and they can work and make decisions, and not having piles of papers with them, the browser seeing them on the screen in front of them. But it's not the only one thing. Also, we have one of the fastest internet in Latvia, which helps businesses a lot. So just imagine it doesn't matter anymore where your office is located. It can be easily in Latvia or any other place. If you have proper access to the data transfer, so with appropriate speed. So this is one area where we see it as a complementary to the economic expansion, further economic expansion, further economic activity in this regard. So in concrete terms, we will have so-called digital assembly in Riga in June this year, 17th of June. We will be carrying out discussions there on a new digital single market strategy for the European Union. And we would like to tackle also such things like safety in digital environment, data protection, which is very important when we talk about expansion of business activity online. So those are also important aspects and should be tackled. As far as the third priority, engaged Europe, we of course consider ourselves to be a great deal of experts in the Eastern direction. Given our past history, experience, and also recent, so to say, business connections and political activities. So one of the main events in this regard, as far as we have this focus on the East, is Eastern Partnership Summit, which is expected to take place in Riga on 21st, 22nd of May. This should include also the pursuit of closer political, economic, cultural, and people-to-people links, and progress, assessing progress on implementation of the association agreements with Georgia, Moldova, Ukraine. We have to be aware that there are countries outside who want to associate themselves closer to a various degree, of course, but who want to associate themselves closer with the European Union. And European Union, to those countries, it acts like also an attraction spot, as a good example of good governance, rule of law, and good economic performance. So, and this cooperation will be and is mutually beneficial in all aspects, politically, economically, culturally, etc., etc. So, we will continue to pursue this agenda. The other elements of the engaged Europe, of course, is always enlargement, the EU enlargement agenda. One has to be honest notice that there is so-called enlargement fatigue we can see in Europe to an extent today. And it would be honest to admit that in the nearest years, we won't see most likely any further enlargement of the European Union. But nevertheless, the work is in progress. The negotiations continue with countries in Western Balkans. When the time will be right, this enlargement will continue. So another issue is also we are actively pursuing and supporting the transatlantic partnership, notably by promoting the transatlantic trade and investment partnership, TTIP agreement. Right now, as we speak here in Brussels, eighth round of negotiations between the EU and USA is taking place. It's
perceived as an economic issue, but I can assure you we see it not only as an economic issue, we see it also as having a geopolitical aspect as well. By concluding this agreement, we will create a sort of geopolitical point of gravity, attracting pretty much the other elements geopolitically. What I say is, basically, by concluding this agreement, we create an economic and political space with its own set of rules and principles, and all the rest around us will have to adapt to a certain degree to those principles and set of the rules. If we fail to do that, if we fail to conclude this agreement, so most likely in the future, at some point in time, we will be required or asked to adopt to the set of rules and principles the other geopolitical points of gravity will create around themselves, most likely somewhere in Asia, for instance. So it's about the global competition and about the global balances. So we see it not just economically, but also in wider context. So of course we support every action directed at facilitating the trade and creating a better opportunities for EU companies in the third countries. Actually, the trade and export of goods was one of the main elements, main sources of the of the support, or one of the main powers which pulled out Latvia from recession and economic recession during the years 2008-2010. So just by boosting our exports to also the third countries, so that's how we were successful in overcoming our financial economic crisis in our country. So in addition, of course, the presidency will focus also on Central Asia, which in our view plays a geostrategic importance. And we say that, or we are convinced that the European Union has been neglecting, to some extent, the Central Asia, a region which has a great potential also economically. And other countries like, for instance, China is exploring to a great extent this economic potential. And we must see that we are not lagging behind in that region as well as a union. So, of course, there are many other issues. Like sustainable development, poverty eradication, which are also belonging to engaged Europe. We are also preparing for negotiations on the global agreement on climate change regime post 2020 to be concluded in Paris in September 2015. So there are many other issues, but as I mentioned, also internal security. We counter-terrorism measures. There will be a number of meetings devoted to this issue. Namely, General Affairs Council meeting in February will discuss those issues. It was unexpected. This element, of course, we didn't plan, and we couldn't, of course, for such a important thing to come into our agenda, but this is, we can always, it is so, we can write nice papers, nice programs, but then they are overtaken by real life events, and we have to adapt, and we have to act accordingly, according to the real life events, and those terrorist attacks is one of those elements, real life tragic events, and we have to adapt and to act accordingly to minimize the threat. So this is a conclusion of my brief overview of Latvian presidency plans. I hope that there will be many questions from the auditorium, and I will be ready to provide answers as far as I can. Thank you very much for your attention.
вами, общо през нашата благодаря, че специално благодарим своето време да бъдете тук в София представители на вашето председателство. От моя опит от 2001 година до сега, ще мога да направя малко политически некоректно заключение, но струва се отговаряща на действителността, и то е, че малките държави много често правят по-силни председателства от големите европейски държави, като че ли голяма част от страните, като Латвия, надявам се, като България, от перспектива виждат от председателството възможност наистина да предложат амбициозна програма, която в последствие да реализират, и от сърце ви желая успех в това отговорно начинание. След тази презентация имам удоволствието да представя думата на госпожа Мариана Кунева, в случая в качеството и на вице-премиер по европейските въпроси, но смятам, че тя има много удоволствие, нали, и особен видността си на първият български европейски комисар, на първият български европейски министър и на човек, който в началото на кариерата се говори за едно наистина критично европейско бъдеще за България. Преди да дам думата, само да питам, няма ли два стола за тези стожери на европейското настояще, Райна Карчева и Иван Шипова, ако някой може да предложи стола, ще се благодаря. Ако ви благодаря. И детайлно заповядайте. Госпожо Кунева, думата е ваша. Уважаеми госпожи и господа, скъпи колеги, скъпи приятели, скъпо Гергана, за мен наистина огромно удоволствие най-напред да ви видя всички вас отново на това чудесно събитие, което организира Европа, за да можем да поговорим за нашите общо европейски приоритети през първите 6 месеца на годината и как България се вписва в тях. Преди обаче да споделя нашите приоритети по програмата на Латвия, искам все пак да обърна внимание и към един друг много приоритетен въпрос, за който слава Богу от края на миналата година вече не минава такова събитие, в което да не се спомене този много важен факт за нашето скорошно бъдеще. България ще бъде председател на Европейския съюз 2018. Виждайки една голяма част от колегите, с които сме работили по присъединяването на България към Европейския съюз, искам да си кажем, мислили ли сме 2001 година, че ще стигнем до тук, струваше ли се много далече, но ето, това е действителността. България ще бъде председател през 2018 година. Това е събитие за нас, равно на Олимпиада. Събитие за нас, макар и европейско, от световно значение. Защото имаме какво да споделим, имаме какво да покажем и имаме какво да мобилизираме всичко това, което ни кара да учим повече, да знаем повече и да представяме по-голяма част от нашите достижения с ентусиазъм, с вяра и с удоволствие от това, че сме изминали една сериозна част от пътя. Да ви кажа, докъде сме стигнали с няколко думи за нашето председателство, предполагам, че голяма част от въпросите всъщност ще бъдат към мен, фокусирам, че ще бъдат за това. Създаден е координационен механизъм за преподобната на председателството. Всяка голяма задача започва с координация. Това е вече факт. Основните задачи са свързани в момента с анализ на необходимостта и изграждането на административен капацитет. В случай леко дистанцирано, за хора, които не са в кухнята, може да бъде малко скучно, но не. Това всъщност е най-интересната част от председателството. Защото създаваме буквалния смисъл на думата хора. Такава важна част от тях ще бъде опитен по време на председателството, че мога от сега да кажа, ще промени целия живот. Това ми предстои да правим веднага, ако мога така да кажа.
Това е скрининга по министерства, определяне на контактни точки, много трупане на много опит, стаж. Ние ще имаме, нека да дам пример само с Министерството на вътрешните работи, повече от 20 работни групи. Помислете си каква армия това трябва да подготвим, за да може България да приключи досиерите. Ние сме последното председателство от цикъла, което е много хубаво, защото ще имаме много работа за вършене, но и изисква удивително добра подготовка. Това са хора, които ще водят в най-вредния смисъл на думата работни групи, които трябва да имат много добри преговорни умения, разбира се, езикови, визия, страшно много ентусиазъм и много голяма вяра в собствените ни способности и, разбира се, способностите на Европа. Аз знам, че ги имаме тези хора. Трябва да ги открием и, както се казва, да подредим войската. В процеса на мерки са които да съгласуваме с всички министерства. Първо, следващата година е критична за извършването на този анализ, а след това, когато вече стартираме първите обучения и стажове, ще се обърнем и към бюджета. Нещо, което обяснявам за сега личната част от нашите възможности. За тази година, по подготовката на българското председателство, ние не разполагаме с бюджета. Ще разчитаме на министерството. По отношение на логистиката, на сградите, работим с Министерството на регионалното развитие, изключително просто количество с кмета на София. Смятам, че ще има какво да предложим и по отношение на културната програма, знаете, че всички българи се гордеем с тази част от нашето общество, от нашия живот. Разбира се, мислим и за лого, и за знака на българското председателство, предполагам, че ще има много сходни предложения. Много ще разчитам на млади, защото без ентусиазъм няма как да намерим най-доброто. Ентусиазъм все пак по голяма степен не е присъщ на младите, включително на тези, които са млади по дух. Ще очаквам активна подкрепа от страна на бизнеса. Това е задача, с която също трябва да се вземе. Аз смятам, че българският бизнес може да предложи от чуждата минерална вода от Китайското председателство до полети, до забележителности, които могат да се видят в страната. Смятам, че е чест да бъде в първото българско председателство. И сега да говорим за председателството на Латвия. Аз мисля, че най-важното, което Латвия демонстрира, е чувството за принадлежност. Чувството за принадлежност към общата кауза. В началото на вашето председателство, за добър час, и ние много вярваме, че много изчитаме на това чувство на принадлежност. Само ще да чуя много повече думи около факта, че събитията са крайно динамични и много променливи. Всъщност това, което не можеш да предвидиш, са събитията. Колкото да знае, че антитероризма е една постоянна мярка, постоянно усилие, никой не можеш да предвиди шока от това, което